България има особена мисия, би казал, на Западните Балкани. Ние успяхме, няма да кажа така ни се случи, ние успяхме, защото го заслужихме да станем членове на Европейския съюз много преди всички останали държави от Западните Балкани, изключение на Словения, разбира се. И от тая гледна точка ние имаме мисия, защото това е и историческа мисия в известен смисъл. Затова нашата политика по отношение на Западните Балкани трябва да бъде изключително отговорна. През последните 100 години ние претърпяхме немалко разочарование. Няма да кажа кой е бил виновен за това. В крайна сметка така беше историческата ни съдба. Но е крайно време да престанем с това и да се възползваме от новия шанс, който имаме. България е вече член на Европейския съюз, голяма степен може да влияе на процесите в Западните Балкани. Нашия интерес е Западните Балкани да станат част от Европейския съюз. Това съм го казал и преди 20 години, то е актуално и сега.